Здравейте и добре дошли в подкаста на Жената на Фокус. Днес наш гост е доктор Наталия Петракиева-Чернева, която има над 11 години опит в сферата на акушерството и гинекологията и се занимава с юноши и подрастващи, както и с онкогинекология и хирургия. С доктор Петракиева-Чернева ще обсъдим отношението и познанието на репродуктивното здраве при тинейджърите, както и за някои хормонални смущения и профилактиката им. Какви образователни програми за подрастващите в контекста на репродуктивно здраве са ти известни на тебе? Дали си запозната, дали има въобще такива програми? Обществото ни разчита всъщност като обща програма в училище, образованието, което се дава. Не съм съвсем запозната в отделни класове и училища по какъв начин е организирано то, но знам, че фигурира. И то е за щастие, тъй като ако се разгледат данните, по-големия процент от образованието си за сексуалното и репродуктивното си здраве, всъщност и от знанията си, както за всичко останало децата, именно в училище натрупват. Тази статистика, проверявайки я, малко ме притесни, защото се оказа, че едва в 20% максимум от случаите това знание, разбиране за себе си и света се формира и получава в семейството. 30% някъде от децата го получават от училище именно. И останалите огромен процент се случва спонтанно в средата от приятелки, от медиите, от социалните медии най-вече, което всъщност за нас може би е богатство в живота ни в момента. Имаме цялата библиотека на света в едно устройство в ръцете ни, но за по-младите умове, които все още не са напълно социално зрели въобще за живота, мисля, че е по-трудно да могат да триажират информацията всъщност, кое е за кое трябва да използват, кое е от правилен източник, от надежден източник и съответно спрямо културата, в която живеят, защото и това в социалните мрежи варира съответно. Но оказва се, че училището е голям бастион за както и всички образователни структури, тъй като това трябва да започва съвсем рано и в различните моменти има различни неща, на които трябва да се наблегне. В началото с мъничките, това трябва да започва още от съвсем малките деца. А кои според вас са основните теми, които трябва да бъдат включени в училищната програма и кои са основните теми, в които в семейството трябва да се засегнат? Всичко за мен трябва да започва в семейството, защото всъщност така поставяш рамката на културната рамка на семейството, на доброто и на лошото. Още от начало, в най-малките дечица, вкъщи трябва да започне разговора за това, въобще за образованието, за интимните части, нали, какво са те, че те ги имат, нали, като за всяко едно нещо. Както най-рано има песнички за пръстчетата, очичките и ушенцата, нали, така трябва да има един разговор и запознаване с интимните части на децата. Те така или иначе започват да проявяват в един момент осезаемо интерес към това нещо. Е хубаво той да бъде посрещнат от родителите и всичко така наместено на там, на където е хубаво да бъде. Трябва да започне рано и с образованието към интимната хигиена, защото децата съвсем рано остават всъщност в ясла градина, сами. Там се разчита, разбира се, отново идва колаборацията с възпитателите там. Не случайно ги наричам така, защото те не са просто едни гледачи на децата ни. Децата прекарват изключително голямата част от ежедневието си там, в тази среда и трябва да върви и образованието и гледането заедно. Но предвид натвореността на тези възпитатели, не винаги могат да хванат момента.
много често се случва в моята практика именно, нали, такива в началото, като все още се учат малките момиченца, като ходят до тоалетна, как да се забърсват и какво да се случва, но често правят вагиници, съответно, при някакви такива хигиенни грешки, или се получават едно травмиране за тях, защото ако пък нали, имал някакъв проблем, родителите съответно нали, се започват така, ще се бършиш, пък няма да се бършиш, или то е имало парене, припишкане, нещо, което го е притеснявало, започва само да се притеснява и започва прямо да стиска, нали, да не иска да ходи до тоалетна в градината или в къщи, което също става нали, някакъв физиологичен проблем за него и трябва да се... затова не трябва да се позволява въобще да се стига до такива неща. Освен, че трябва да се говори за тези неща, обаче за най-малките е най-важен пример. Тоест не стига само да му кажеш, мамо, трябва, нали, ето така, примерно да се забърсваш или това е еди кое си. Винаги трябва да работиме с пример. Ако искаме нещо да покажем, може и на кукла да го покажем. Най-добрият винаги е с нас. Тоест, ти я покажеш каквото искаш, даже трябва да се изтренира с детето, нали, да се види как се справя, нали, дали се справя, да му се помогне, нали, с насоки, с игра и с нещо друго. Ако трябва да сложим рамка на това, кога, какво трябва да научим децата си, какви са горе-долу препоръките? Те се определят от семейството. Семейната рамка определя времево, кога и какво да бъде поднесено. Разбира се, извън физиологично нужните неща, които сега в момента коментирахме, нали, ако нещо предстои в живота на детето, за което трябва да бъде подготвено. Но по-нататък, относно репродуктивното здраве вече, нали, не конкретно интимната хигиена, т.е. хигиената на половия живот и въобще нали, на тези социални отношения. Напред това наистина се определя от културната рамка на всяко семейство и всеки родител определя кога първо усеща кога е готово детето му или кога въобще културно цялото семейство. И все пак днес децата се развиват доста по-бързо заради всичко храна, емоционални фактори, информация, която получават и те искат да опитат от доста неща, доста по-рано, отколкото да кажем ние с вас сме искали да опитаме. Ако в днешно време момичетата стават репродуктивно годни, така да кажем, след 10-12 годишна възраст, късно ли е на 15 да говорим с тях за секс? Да. Това 15 да говорим за хигиената на сексуалния живот е късно, предвид това, че е хубаво. Защото така от семейството това ще е прехвърлено към всички останали фактори, за които говорим. Училището ще е дава малко, но то не дава много голяма дълбочина относно сферата на сексуалното общуване, а дава само много основна база. И така, ако забавим разговора, тогава даваме възможност тези представи, нагласи и очаквания да бъдат изградени от средата. А тя не винаги имаме контрол. Не винаги е най-подходящата или най-подходящия момент, както и от социалните мрежи, където казах, че децата могат да попаднат в някои капани, тъй като не са толкова опитни в тиражирането на информацията си, а и цялата културна рамка е доста по-различна. Около 8-9 годишна възраст най-късно трябва да се говори да започне да се говори за репродуктивното здраве като цяло. То в първата си част включва това да ги подготвиме за пубертета, за съзряването. Някъде там е първата граница на започване на... Първо те започват да израстват вторичните полови белези, да се отличават от останалите, което може да бъде... Винаги... Тъй като реалността е, че те живеят в проекцията на социума, в който са, на училището, на средата. Тя може да е понякога много прекрасна, но и много депримираща за тях психоемоционално. Всичко се съобразява и се пречупва през спектъра на очите на съучениците, на тяхната оценка, разбира се, на оценката и в семейството, но
но за да са малко по-добре поставени, да се чувстват по-добре, може би трябва да са в семейството по-добре подготвени предварително. Тоест на около 8 трябва да дойде подготовката за гърдите, окосмяването, хигиената свързана с тях, защото започва повече поднемасна секреция. Нали, ако детето, най-вече чистотата на къпането, нали, хигиената на къпането, вече тя ще бъде променена. Повечето секреция, нали, от вагиналната част, от останалите потни жлези, нали, изисква по-добра хигиена. Наличието вече на окосмяване под мишниците в интимната зона изисква съответно своята хигиена. Дори разговорът трябва, нали, за обезкосмяването, за начина пътя, нали, по който да се прави това, защото и то крие рискове, нали, от увреда. И то дългосрочна, която може да остане, защото кожата става много чувствителна на външните влияния под новите хормонални въздействия. Това са едни първи разговори за хигиената, която трябва. Следващите са, нали, за различието на гърдите и на всичко останало, за менажирането им. После идва и това с цикъла, как да се справят с него и какво е правилно. Тук отново ми се иска да има по-голяма дълбочина в семейството на разговора, не просто, нали, може да очакваш, че ще ти дойде и когато ти дойде, трябва да използваш тази превръзка, която се използва ето така. Може би разговора се ограничаваше само до превръзката някога, но сега опциите са много повече. Нали? Тук трябва да... И те ги търсят. Защото са популярни в социалните мрежи, защото са популярни сред връстниците им и защото са интересни, любопитни, може би, защото не е говорено много за тях. Говорим, че много от тях проявяват интерес към тампони, менструални чашки, менструално бело, нали, вече. И наистина за мен е хубаво да има една дълбочина в семейството на разговора, а не гледала съм клипче, че останалите използват, нали, че е много популярна менструалната чашка, нали, аз ще пробвам. Защото всъщност това може да й причини доста вреди на едно сексуално неактивно момиче. Всъщност. Някъде малко по-съзнатна възраст, защото 8 години е много крехка възраст. Тук трябва да дойде и тази подготовка за хигиената по-скоро, нали, за разбирането към тялото. Малко по-късно, може би, когато започне самата менструация, когато дойде първият цикъл, там нататък трябва да започне и дълбочинно разговори за сексуалните отношения и съответно хигиената на сексуалния живот. Което е доста труден разговор. Да, много труден разговор. Аз като майка на момиче мога да кажа, тя е, слава богу, още на 6. Добре съм я подготвила от хигиенна гледна точка, обаче за другата гледна точка още ми се струва рано и не съм готова да говоря на тази тема. Може би на мене в практиката ми, защото заставам в отношението на аз съм лекаря. Нали, не съм толкова емоционално привързана, но същевременно съм емпатична спрямо тях и може би някак си по-нормално и имам по-голяма свобода да водя тези разговори, то в дълбочина, докато си представям, че е много по-неловко да се засегне сексуалната тема от родителя, нали, който е им бастион, нали, от среща. И за самия родител също си представям, че е неловко. Понякога може би да се говори за не презервативите като цяло, защото този разговор е малко като с превръзката. Отново за дълбочината на тези неща, всичките. Нали, тоест, конкретно как да го използваш, нали, как да го менажираш, защото това всъщност е най-важното. И защо го използваме най-вече. Това отново, може би идва, нали, това е базата, нали, трябва да знаят, нали, защо и как, но вече дълбочината на тези неща може би е малко по-притеснителна. Има ли митове и заблуди в репродуктивното здраве? За репродуктивно здраве изцяло, ако говорим, има много и множество, да, разбира се. Някои от тях засегнахме, може би, с тампоните, използването им в тинейджърска възраст, защото тук визирам само нали, по-младите девойки. Да, има както към хигиената, нали, за измиването на децата, за сапуна, интимния сапун, нали, той в начало, той трябва да бъде нали, за пехато сме чували, нали, когато станем полово, нали,
хормонално активни, вече се променят pH-то и тогава трябва да използваме, нали, такова съобразено с киселото pH на влагалището ни, но преди това трябва да използваме всъщност съвсем неутрални сапуни, подходящи за лигавици и кожа, но трябва да се използват и да се измива, да се обръща, нали, по-хубаво внимание на всички секрети. Трябва да се разглежда и да се, нали, за по-хубава и пълна хигиена на вулвата, да се отваря, да се почиства. Не е да не трябва да се пипа там, нали, да направиш нещо, нищо няма да стане, даже напротив. Тя обича не само на измиването с такива детергенти, но трябва да са меки, нали, съответно неутрални в началото, но обича и почистване с мазни неща, както всяка кожа, нали, обича омазняването, за да запазването на естествените биофилми и защита. Така че за почистването на някакви други секрети е най-хубаво да се използват такива мазни тампони, което, нали, не знам. Което го правим предимно с бебетата и след това рязко забравяме да го правим. Но всъщност то си е така, нали, важи и за кожата се поддържа по този начин и това е благоприятно за нея. Оттам нататък, после може би за обудата за тампоните, които истински искам да кажа, че не препоръчваме да се използват от девойки, които не водят полов живот. Поради самата специфика, те може би е допустимо, евентуално използване на някакви супер мини, трябва да са, за да могат да не нарушат естествения отвор, през който излиза тази менструацията, така или иначе. Проблема с тях обаче не е поставянето, дори да успеят да се хлъзнат, нали, безпроблемно. Проблемът е това, което вършат те всъщност във влагалището, е да попиват. И те, ако са с минимален диаметър при поставяне, след като са свършили функцията си да попият, те пият все менструална кръв и секретите, могат да станат, в зависимост от това какво са поели, огромни. И проблема е да не си причинят травма при ваденето. Тоест, чисто конкретно да не разкъсват химена при поставяне и вадене на... Да, или да разкъсват химена или някаква друга травма да си причинят, но да, това е основно. Както и трябва да внимават с колко време стоят там и за какво стоят там. Нали? Той трябва не повече от час и половина това да престоява и да се сменя. Първо заради възможността, както всички знаят, за токсичен шок, която може да се случи при много по-дълготрайно стоене, така и за възможността да повлиява самия влагалищен микробиом, защото той абсорбира освен менструалната кръв и секрети от влагалищното съдържимо. А относно чашките? Чашките по самата си структура на използване, те са силиконови и всъщност как работят. Те правят вакуум върху самата шийка. Тоест, тяхната големина е по-голяма от големината на порцията на шийката, което се подава във влагалището. И чисто технически ще се наранят, ако го поставят. И аз дори не си представям как би се случило без някаква травма това нещо. Отново има много големи особености в хигиенната поддръжка на това нещо. И незрелия организъм, който сега се учи да менструира, не ми изглежда удачен вариант. Мисля, че трябва да има един доста повече натрупан опит отзад, в познаването най-вече. Те дори понякога не знаят как точно какво се случва. Нали, че те влизат във влагалището, че се лепва на самата шийка, какво е шийката. Нали, познава ли един тинейджър тялото си и своите гениталии? Не всички. И не така както ни се иска. Затова при всяка визита при мен с това започвам. Някога чак се чувствам досадна, но наистина преминавам през таблото. Имам една табло с рисунка. И когато извършвам самия преглед, също им показвам кое преглеждаме, какво е то, нали, дали отдолу вагинално, дали отгоре с ултразвука. Ето това е матката ти, ето това са тия яйчниците, те така изглеждат, те така са поставени едно спрямо друго. Това е пикочният ти мехур. Нали, като се опитвам малко повече да дам в тази насока, защото, да си кажем честно, дори някои млади жени не са конкретно и съвсем наясно детайли в цялото нещо. А кога трябва да започнат гинекологичните прегледи и колко често трябва да бъдат те? Всъщност от гинеколог имаме нужда всички жени. Още от началото на
на живота си. Те са обект на нашата практика. Различни периоди преминават и те имат различни особености в най-често срещаните проблеми и нужди. Но ето друг мит е, че може би жената има нужда от гинеколог, всъщност, че се възприема репродуктивното здраве, като когато сме в репродукция, т.е. докато менструираме. Нали, че едва ли не преди наличието на менструация, нали, няма нужда от гинеколог. Нали, може би представите, ако има някакъв проблем там, нали, личният лекар е достатъчен или педиатъра съответно, но не винаги е достатъчен. И когато има проблем с гениталиите, още и по-рано, т.е. това може да са някакви течения, нали, сърбежи, проблеми, най-често в по-ранната възраст преди менструирането, е хубаво това да бъде адресирано към специалист, особено ако става на въпрос за проблеми, например, като сраствания на лаби, които са нерядко срещани. Това е, може би, паралела на фимозите при момчетата, което се среща също. Това адвокирам да бъде поемано тези случаи изцяло от специалистите, защото има много случаи на неправилно, най-вече отношение към децата. Те остават изключително травмирани, защото първо, че процедурата по цялото нещо се прави много травмиращо, не по методиката, която би трябвало да се използва. И това и психически остава една голяма травма в децата за напред, с което доста дълго време е необходимо да се бориме в последствие, за да може хубаво да се случват нещата. Този мит важи и за после, като влезнат в менопаузата, жените също няма менструация, съответно, нали, може би има така някаква психологическа нагласа, че приключила съм с тази част от себе си, но всъщност не е така, а е точно обратното, защото именно в менопаузата, на тази напреднала възраст, се случват повечето онкологични неудачи. Тогава, когато не е рядкост да се дойдат на 65-8 годишна възраст, заради проблем вече от изявен, т.е. от някакво кървене или нещо друго, което ги е притиснало да дойдат. То много често е по-продължително. Много често не се идва и при първия спотинг, вече заради притеснението им. Как ще кажа аз на доктор, че имам някакъв проблем, а как ще му кажа аз, че от 15 години или от 20 години не съм ходила на гинеколог. И чакат, нали? Ще го видим, може и да мине, нали? И чакат да вече става сериозен проблема, което не трябва да бъде така. По принцип, на годишна база, колко често трябва да посещаваме гинеколог, без да имаме изявена причина за това? След започване на половия живот, вече трябва всяка година профилактично, веднъж годишно да се посещава гинеколог, ако има оплаквания по-често. Ако няма смяна на сексуалния партньор, ако няма промяна в живота или чувствата въобще и имаме предходни 3-4 до 5 години ежегодни прегледи, които са удостоверили, че няма никаква промяна никъде на нещо, което трябва да се следи, тогава е допустимо и да се разреди на 2 години да бъде профилактичния преглед. Но той трябва да има и да бъде задълбочен. Тоест да се извърши и онкопрофилактика, насочена в него. Да се огледа и шийката, да се вземе и тютюнна маска, да се вие евентуално и под колпоскоп, да се направи ултразвуково изследване, да се огледа матката, нали, самата стена, кухината, яйчниците, и това е най-добре винаги да се случва в рано след цикъл, в първата му половина, за да може да се оцени отношението чисто на системите, т.е. яйчниците функционират ли както трябва, произвеждат ли си адекватната яйцеклетка в тази фаза, в която е цикъла, ендометриума вътре, отговаря ли на него, нали, т.е. и да може да преценим и чисто хормонално и циклично адекватно ли се случват нещата и съответно анатомично всичко както трябва ли. И понеже говорим за репродуктивно здраве и за профилактика, тук ми хрумна един много интересен въпрос. Влияят ли броя на партньорите, сексуалните партньори в ранна и по-късна възраст на репродуктивното здраве? Да, влияят, разбира се. Както и не само броя им, но и хигиената на половия живот, която сме водили, не са едно и също. Дали е имало бариерен метод, т.е. дали е
половия акт е с презерватив и то по правилния начин използван, има отношение не само вагиналния полов акт, нали, всички модалности на половия живот, включително и оралната любов, как е извършена, дали има бариерен метод, дали има презерватив, която е извършвана, защото това вече е различна констелация, отколкото другата. Не забравяме, че всички вируси, бактерии и всичко останало се предава и на орофарингса чрез оралните практики, така че и там трябва да бъде спазено това нещо. Съответно, какъв риск крият? Всеки един партньор, с който сме, особено без наличие на кондом, ни сродява с неговата цяла история. И съответно с цялата история на неговите партньори. Което в последствие, нали, е проблема. Че може да донесе различни, не само бактерии, които да дадат бърза проява, нали, с която можем да разпознаем в повечето случаи и да се справим. Много от неща, ХПВ, например, HPV вируса ще даде отражението си 20 години по-късно. Като в най-добрия случай в най-добрия случай ще даде бенигнена патология, някакви брадавици, папилом или нещо лошо. Най-лошия случай, както казах, 20-30 години по-късно ще ни донесе рак на шийката на матката. Добре. Това беше вау. Това е... не казвам, че е гарантирано. Това зависи от много фактори. И ранната профилактика би ни предпазила честото посещение. Правилото по принцип е, ние се срещаме с всички тези неща в ежедневието си, с HPV вируси, с варицела зостер вируси, с всякаква друга патология. Цитомегалвируси. Правилото е, че нашия имунитет би трябвало до 6 месеца, една година да се справи с него. Но това е идеалният вариант. Не винаги е така. Ние зависим от генетиката си на първо място, от която не можем да избягаме. На второ място от средата, стреса, начина на живот, момента, в който сме. И това също е фактор за нещата. И заради това, промискуитетното поведение, както се класифицира, или повечето полови партньори са рисков фактор за това нещо. Тоест, те могат да ни дадат по-честа среща с тях, това да ни срещне в неподходящия за нашия организъм момент, да не може да се изчисти инфекцията, било то тя папиломавирусна или някаква друга, което в последствие съответно да даде някакво негативно отражение върху общото репродуктивно здраве и живота. И да се върнем обратно към тинейджерите и към това какви всъщност проблеми могат да имат те независимо от цикъла. И тези хормони, които бушуват в тяхното тяло, как могат да се объркат и всъщност това как може те да го диагностицират сами, за да потърсят помощ и каква помощ могат да потърсят. Тинейджерите все още озрява цялата ос на регулация. Всички се наместват, всички системи, те са взаимно зависими. Тоест, половите хормони не могат да съществуват изолирано от останалите, които се продуцират в тялото и са зависими. Когато започне съзряването, е необходимо един период от около година и половина, 2, т.е. за съзряване говорим, започва вторичните полови белези, нарастване на гърдите, окосмяване и така нататък. Тогава още започва да се тази хормонална продукция. Тогава още може да се забележи промяна в кожата, косата и нещо друго. С идване на менструацията трябват още около година и половина, 2, в най-добрия случай, за да може да съзрее и да се наместят и тези оси. Кога, какво да се продуцира. Те всъщност самите все още не са достатъчно зрели да реагират на сигналите, които получават и съответно обратно. При тиновете има и нещо, както казах, всичко е свързано. Всичко е свързано. Те са... Функцията на половите хормони и структури е зависима от функцията и на щитовидните такива, които също варират в този период. Зависима е и от обмяната на веществата и от въглехидратната обмяна. При тях има една релативна инсулинова инсуфициенция, която съществува, инсулинова резистентност, заради
дори и начина, по който функционират те. За да могат да функционират, за да могат да са си тинейджери, да претърпят този преход. Тя обаче, ако се намеси и стреса от ежедневието, неправилната диета, която е изключително, те се увличат в живота си, ежедневието, не се хранят редовно или не се хранят правилно, това много лесно на тази незряла ос, на всички тези неща, започва да влияе. И къса връзките или променя отношенията там. Така че най-често стреса и неправилното хранене, толкова елементарни фактори, наистина объркват половата каскада и правилното циклично промяна на половите хормони при тях. Най-често те го забелязват в промяна на цикъла, което може да варира от много често кървене или много обилно или неспиращо такова, дойде менструацията и вече 30 дни не спира тя, до другия спектър на отклоненията, като няма менструация вече 3 месеца. Това са двете крайности. Те се лашкат обикновено, това най-често срещаните промени. Следващите са кожата и косата. Промяна което много често ги тормози, но много рядко, първично, заради проблема с акне, те всъщност стигат до гинеколога. А това е хормонално ако е тежка някаква по-тежка форма, а не просто една-две пъпчици, които циклично преминават. Много често има хормонално нарушение, което стои отдолу. Да не каже, че под това хормонално нарушение има нарушение в въглехидратния баланс или в храненето, стрес и нещо друго, което ако повлияем на него, открием го, много по-лесно бихте се справили с този бич, бих казала, за тинейджерите като цяло. А какви са методите за диагностика и възможностите за лечение в тинейджерска възраст? Те са общо казано същите като в цялата възраст, но имат модалности. Тоест, ако тинейджърката не води по-живот, ние не можем да... Първо, най-основно е разговор, оглед и преглед. Прегледа трябва да включва оглед на външните гениталии, което особеното е, че ги е срам. Но може би не е толкова особено, защото и мен ме е срам като хора на гинеколог, в крайна сметка. Но изисква по-голяма финност и деликатност, които идват първи път, заради цялата им психика. Не е зрялата им все още психика или социално липсва им все още социална, емоционална зрялост. И трябва по-деликатно да се подхожда към тези неща. След това ултразвуковото изследване, образното ни изследване, очите ни в корема, за огледане на матката и яйчниците, ако не водят тинейджърката по живот, това не може да бъде извършвано трансвагинално, както при по-късно в живота. Трябва да бъде извършено през корема, трансабдоминално огледа, което има своите специфики. За да може хубаво да се огледат структурите, трябва да бъде пълен пикочния мехур, който да даде ехопрозорец за извършване на адекватно това изследване. Само така може да бъде то пълноценно в тази възраст, като целта на тинейджърката трябва да й се пишка. Не да е пила вода, а да й се пишка. За да можем да извършим правилно това нещо. Възможностите за лечение? Лечението отново има своите модалности. Незреле трябва да се съобразява именно с тези фактори. Ако е в младата възраст, не прибягваме първо, ако е хормонален дисбаланса и въпреки това не е първото нещо при съответните условия за това, да прибегнем до хормоналния препарат. Тоест, какво визираме? Начална поликистоза, която е най-честата срещаната промяна при тях, която води и до менструалните нарушения, и до кожните нарушения. Под нея може да лежи именно стреса, неправилното хранене, което заедно с релативната инсулинова резистентност в тинейджерството да даде промяна в въглехидратния метаболизъм, инсулина, кръвните захари, които дават отражения съответно върху синтезата на половите хормони. Заради това опитваме първо промяна в хранителния режим и общо в начина на живот.
Опитваме се да изолираме стреса, да им покажем как да се справят с него, да включат спортна активност, която не е необходимо да има някакво наднормено тегло, за да помогне спорта в ежедневието. Има много големи скандинавски проучвания на огромни кохорти от тинейджърки, които дават по-добри резултати на включването на спорт по 1 час, 2 пъти в седмицата, отколкото на хормоналните препарати, веднага приложени. Заради това първото нещо е спорт. Разбира се, той винаги трябва да е съобразен с профила на детето, на юношата, която стои срещу нас. Дори на каквото тя харесва, каквото тя обича, плавно, ако въобще никога не е спортувала в живота си, да започне леко, да не искаме някакви големи неща от нея. След това модифицираме храненето, да бъде то пълноценно, най-вече да бъде редовно. Не да закусват сутрин преди да отидат на училище, след това да ядат 3,5-4, като се приберат от училище. Тези огромни периоди на липса на хранене или вафли и чипс в училище също дават своето огромно отражение. Помагаме в началото с микронутриенти, с витамини, дериватите на витамин Б, миоинозитола. Са глюкозни чувствители, много добре прекъсват тази патологична каскада, която се формира от всички тези фактори. Даваме време, съответно, за тези неща, когато боравиме с промяна в начина на живот, хранене от такива модалности, както и хранителни добавки, има нужда от време, за да се случи тази промяна. Колко е това време? 3 месеца някъде. Ако е необходимост, работиме в колаборация и с останали специалисти, детски ендокринолог, дерматолог или каквото всичко останало е необходимо, психолог, ако има някакво хранително разстройство, съответно не е само юношата, цялото семейство трябва да бъде включено в това нещо. Не може майката и бащата да имат лоши и вредни навици на хранене и да се очаква, че съответно, че детето ще спазва някакви други или модалности. Така, даваме шанс това да се случи. Ако не, разбира се, и при по-тежко нарушение хормонално, се прибягва и до хормоналните препарати, като отново има много опции. Не е нужно да се започне веднага с комбинираното хапче. И друго жалко за нашата действителност е, че някои от модалностите на хормонални препарати, които са най-удачни в тази млада възраст или в последствие, липсват на пазара. Например, има само перорални препарати. Липсва голяма част от останалото перкутанното приложение, което може да се извършва на кремове, гелове, пластири, лепенки. Които биха били по-удачни в тази възраст. Да. А използването на такива хормонални препарати, включително и хормонална контрацепция в тази ранна възраст, влияе ли на репродуктивното здраве? Не и негативно. Няма. Може би стигма има и върху хормоналните препарати, най-вече върху комбинираната орална хормонална контрацепция. Според мен тя останала от едно старо разбиране, когато всъщност медикаментите бяха по-различни. Сега те са много по-пречистени, имаме много повече опит, много дългогодишен опит и изследвания върху тяхното влияние, както и самите те са изключително ниско дозирани. Над, може би, 5-10 пъти по-ниско дозирани, отколкото са били преди 20 години, 30. Така че това, т.е. ние сме се напаснали. Какво количество от тях може да даде най-добър ефект с най-малко странични ефекти. Съответно, и не хормоналната контрацепция не е вредна. Напротив, когато се използват външен контрол, той замества вътрешния и съответно в повечето случаи, приемайки тези хормони, даже се запазва фертилитета, защото докато са примерно на орална хормонална контрацепция, не се случва овулация. И съответно това пази резерва по някакъв начин. Защото ние имаме определен брой яйцеклетки, които можем да произведеме, да отделим в живота си. Вървейки разговора но така. Има един питфол, извинявай, че те прекъсвам, за да не остава само положителната част. Трябва да се внимава.
профила на детето трябва да е ясен. Нали? Има ли противопоказания? Много ясно се знаят кои са те за това нещо. Колко трябва да е продължителността, как трябва да я приема, нали? Че трябва да е прекъснат, да има менструации и че хапчето не пази от полупреносими заболявания. За да не предизвика това една пък неосъзната, не съвсем правилно осъзната свобода на половите контакти. Само други бариерни методи биха предпазили от това нещо. Тук може би само има